Здравейте, Да. хора, днеска играем 1v1 с... Кажи си името, бе! Хакерчето БГ! Да. Чакай Аз сега съм я... хакер. Чакай я да започна. Момент. След 10 секунди Здравейте, почваме. аз съм Хакерчето БГ и днес ще играем един в един с Хакерчо 85 12 КК. Да, ще играем малко PvP. Добре, това е лагищия. Окей, това е лагищия. Вижте го колко е карив. Добре, това е лагищия мап. Нали? И на мен лаги сега. Ти си отдолу под земята сега. Окей, първият раунд, окей. То на мен ми лаги като снимам. Еми, само с този мап е лагищ, така че... Много съм крив. Оцелих, да. Пак те оцелих. Я. Чакай, стоп, аз искам да си подреда инвенторито. Не съм готов, Той чакай. винаги вика така, за да си напълни кръвта. Готов съм. Лук не ми трябва. Оле, мале. Бъгва. Не мога да те оцеля. Къде си, бе? Аз бях за тебе. Ако сега не беше лагищ мап. На тренировката аз го бих. Да, защото там беше моят лагищ мап. Тук не ми лаги толкова. Окей, 2 пъти победих. GG, хора. Ама никога започнахме, бе, аз се седа горе. Защо пишеш GG като аз побеждавах? Не знам. Твоята стрела се отблъсна. Защото си лъжец. Не, аз не знам, що го написах. Я. Та виждам. Не, аз за какво ли те запалих? Равни. Още, това е решаващия момент. Ти снимаш ли? Да? Окей. Ти си хакер! Не, просто се върта. Знаеш ли защо се бие като хакер? Защо? Защото се научих от един мой приятел, От онзи, с който играх Skywars с Девчо. Добре, докато намерим мап, ние ще дадем на пауза. Yes. Окей, ето ни приятели отново. Хора, тук съм отново. Открихме арена. Това път сме на мапа Hypixel дома. Да. Аз това го чета добре. Ако го чета грешно, съжалявам. И да, сега ще започваме. Да, но на мен ми зарежда по-бавничко, така че ние вече сме започнали. О, това мап ли? Окей. Това ми е любимия мап. На мен той малко ми лаги. Ява, да какво струхваш? И за какво да дойда, като ти ще ме примажеш? Човека, който не може да ме оцени. Бум. Къде си, бе? Абе, ти скочи.
Аре да яла ли страхливец. Минус. Аз не мога да те ударя с хак. Да бе, да. Хакер. YouTube да ти покаже дали съм с хак. Ама си крив, това е хубавото, че си крив. Поне съм по-точен теб. Да, аз не мога да те ударя. Ти Щеш да хората. мислиш. Ти сега победи тук. А не аз. Да, бе, да. Хора, напишете в коментарите на него дали аз съм хак или не. За да видиш, защото той мисля, че лъже. И ако искаш ми виж, че аз не съм хак, ще те премажа, бе. Аре, яла де! На него не му пречи. Окей, Ей, не, един път. Аз останах на половинка. оле, мале. Окей, това е... аз по-решаващия ще да кажа. Да, ние решаваща. Или е решава. Бъгнаме, чакай, не ме удари, не знам къде си бъгнаме, там си. Стига бе, що ме удари? Без да искам. Това беше преди да... Аре бе, страхливец, YouTube те гледа как се страхуваш. Не, просто да... Защото много кратък клипа ще стане за това. Гледам да се измъкна. Защото ти си хакер. Ох, добре, че имам 2 стрели. Yes, Ма победи как? хора. Не, честно си гледаше напред. Защо Да, клипът гледам е на напред, стоп? за да те убия. Хора И съжалявам, хора, че това пък- ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк и се абонирайте за канала ми. И чао!